разкаже за пътуването си с папа Франциск, да каже той всъщност какъв точно подарък нова телевизия е подарила на папата. И можем да го включим още сега, разбирам. Методи, здравей! Давай да разбулим тайната, какъв беше подаръка, който подари ти на папата. Здравейте! В общи линии един от най-интересните подаръци нова телевизия успя да подари на папата. Подарък, който Светия Отец оцени високо. Благодари за честта, която сме му оказали. Предполагам всеки момент ще може да видите и кадрите, защото всичко се случва наживо. Ние се намираме все още на борда на папския самолет. Буквално преди секунди самолетът кацна на столичното летище. Минути по-рано имахме възможността да чуем първите думи на папата на родна земя, който поздрави България за това, че приветства неговата визита, след което много интересно отново разчупване на протокола, характерен за този папа стил. След като отправи първите си думи към България, папата успя да поздрави всеки един от журналистите, които виждате тук на борда. На борда на самолета има около 70 журналисти от водещи световни медии. Както многократно обявихме, България е един от малкото телевизионни екипи. Нова телевизия е един от малкото телевизионни екипи, които имат честа да бъдат на папския самолет. Съответно имахме честа да се докоснем до папата, да му подарим подаръка от името на нашата телевизия. А именно става въпрос за 100 годишен печат, изключително ценна реликва, която още веднъж казвам, папата оцени високо. Самолетът се още ролира по пистата на столичното летище, но буквално след няколко минути ще имаме възможността да ви покажем и как папа Франциск слиза от самолета на родна земя. След което знаете, първоначално той ще бъде посрещнат от министър-председателя Бойко Борисов тук на летището, след което следва среща на 4 очи между двамата, след което денят продължава с среща с президента, официално посрещане на папата пред президентството. Ще има разговори с българският патриарх Неофит. Очаква се поредни сериозни послания да отправи папата. Визитата, която сега ставаме свидетели на нея и ви правим на живо свидетели на всичко това, което се случва тук, се очаква да отправи папата едни сериозни послания към света на първо място, защото тук на борда, освен всички журналисти, които виждате около нас, и лекия хаос, който в момента се случва преди факта, че буквално преди секунди каснахме на столичното летище. Редом с всички нас, журналистите, на борда на папския самолет има папска свита от 35 високопоставени служители на Ватикана. Някои от най-изявените кардинали са тук. Говорим за главния секретар на Ватикана, както и кардинала, който отговаря за католическата църква в България. И още, тук на борда са хората, които са с ранг на вице-премьер, както и министър на външните работи. Очаква се папата да отправи сериозни послания, свързани с бежанците, с миграцията, с мира. Също така очакваме и политически послания, защото знаете, че това е характерен стил на папа Франциск. Той разчупва нормите, говори за неща, за които Ватикана през годините не е говорил. Ще проследим цялата програма наистина и всичко, всяка стъпка и всяка дума. Дали ме чуваш, Методи? Ще проследим всяка стъпка и всяка дума на папа Франциск в България. Но кажи, моля те, нещо любопитно от това пътуване с папата. Не всеки има възможност да пътува на борда на един самолет с папа Франциск. Каза ми, че той е поздравил всеки един от журналистите. Успяхте ли и да размените някакви думи? Има ли много хора, които са така служители, свързани с сигурността, с охраната на папа Франциск на борда? Турбуленция имаше ли по време на полета? И такива любопитни неща разкажи, ако имаш минутка още. Любопитните неща са изключително много, буквално всяка една секунда любопитна, защото реално за първи път български екип има възможността да види всичко това, което се случва тук. От началото на полета всяка секунда любопитна, защото, както вече казахме, това е папата, който през цялото време разчупва протокола. Малко от кухнята на цялото събитие. През вчерашния ден всички журналисти, които се намирахме в Ватикана и които сме одобрени за папския полет, имахме предварителен брифинг, на който трябваше да ни бъде разяснено всичко това, което предстои да се случи през
следващите дни. В общи линии протокола, с който ние се срещнахме, непрекъснато повтаряше, че това е една програма, която ни се дава, но която през цялото време може да се променя стъпка след стъпка, в зависимост от това какво прецени папата, защото той обича да нарушава правилата. Ясно е едно, обикновено когато папата идва в определена държава на папската визита, той отправя кратко послание, което след минути ще имате възможност да видите. Става въпрос за съвсем символично послание, в което той в общи линии заяви, че се радва да бъде гост на България и Република Северна Македония. Журналистите пътуват през цялото време с него. Папа Франциск обаче е папата, който оказва изключително въздействие и внимание на всеки един човек, който е на борда. Наистина той отдели време от всичко това, което се случва тук, за да поздрави всеки един от нас. Дори един любопитен момент, в момента, в който аз подавах подаръка на нова телевизия към папата, а нашият оператор Димитър Василев е човекът, който трябваше да заснеме цялото това нещо. Имаше ситуация, при която папата просто се протегна към нашия оператор Митко Василев, за да му подаде и на него ръка и да може да поздрави дори оператора, който му се налага в този момент да работи. Тоест, говорим за един човек, който проявява огромно уважение към всеки от нас тук на борда.